тези, които действително имат любов към Бога, дойдат, седнат покрай мене. Поговориме в името на Бога. И те се пускат какво да направим, как да го направим, мы искаме да помогнем. Но основно не само всяко камъче мина през моите грешни ръце, а всяко камъче обляно от моите грешни сълзи. Някога обезверявали ли сте се от обида, умора, отчаяние? Имала съм такива моменти. И то много пъти. Много пъти съм получавала отчаяние в живота. Може би това са първите години, когато прескочиш този праг православната вяра, защото докато съм жива, аз няма да се срамувам. Нито от себе си, нито от народа. Напротив това, за мен е една дълбока, благородна гордост, че пред Бога няма разлика в човечеството. Храм Свети Пантелеймон. Светът е целител на физически и душевни страдания. С целебната си сила храма привлича страдащи люди с надежда за изцеление. Срещнах много страдащи миряни, търсещи утеха в чудодейната лечителска сила на храма Свети Пантелеймон. От лявата страна на олтара пренощуват жените, от дясната мъжете. Запознах се с млада жена от Стара Загора, която до преди 2 години е идвала тук с носилка, а сега сама шофираше колата си. Сигурно могат да се разказват легенди за подобни случаи. Убедих се, че трябва лично да почувстваш, да преживееш, да усетиш вълшебството на това място. Тук отношенията са неподправени и чисти. Сякаш се познавахме с години. Страданието и надеждата не допускаха лицемерието на ежедневието. Всеки беше в хармония със себе си, с другите, с природата. Антон. Майстора дърворезбар от Ревненската школа. Общителен, не спиращ се на едно място. Вече 7 години вае с длитата си красотата на дървото. Изпод пръстите му оживяват плетениците от фигурите на олтарите и в двата храма. Всичко е според канона, но и сплетената душевност и изкуство на майстор Антон. Храм Свети Козма и Дамян Безсребреници. От първата копка до изграденото в момента е изминала само 1 година. Да, тук наистина стават чудеса. С завършването му ансамблово се оформя цялостната визия на комплекса. Но с това далеч не свършват строителните проблеми за решаване и довършване. Питейната вода и дренирането, както и асфалтирането на пътя, разширяване базата за нощуване на дощите за поклонение. Но, както казва сестра Христина, с Божията помощ и дареното от сърце, всичко ще стане. Предвидливо заснети и съхранени кадри от първата копка и последващото изграждане на обителта. Този фотоархив дело на брат Георги, който така и не можах да снимам. Не се приборих с неговата свенливост. Показността му е чужда. Той е от хората, на които му дай работа, а ако не, сами ще се я намерят. А работа тук, колкото искаш. Вече сме в по-спокойна обстановка. Кога започна строителството? Строителството 10 години довършихме на 27 юли 2006 година.
10 години. 10 години пълни сме тук. А началото? Сега. Поне сме спокойни и щастливи, че имаме покрив над главата. В началото, като дойдохме, по-трудно беше да открием местото, което беше определено на... Как го открихте? На Голгота. С приемането на Христовата вяра, 88 година, след дълго съпротивляване на Божията майка, на Божията промисъл, да прескочи този висок праг от Българ Мохмеданка да приема православието. 3 години се съпротивлявах. Вътрешна борба. Вътрешна дълбока борба. Докато чуя думата и съгласието и благословията на моята рождена майка, която и тя помогна да промена името си от Сийка на Христина. Това ми беше едно от най-голямото желание да не предам дух Богу му, докато не направя поклон на Божия гроб. И така, молих се непрестанно, неуморно. 6 години. И 94-та година, с Божията помощ, с брат Георги стъпихме в Йерусалим за 10 дни. Последните 3 дни, по мое желание, исках да остана в Йерусалим на Голгота. Не в хотел, а вънка по двора на храма, там да остана да преспа. Да бъда в молитви, после молитви. Но Бог не дава това, което искаме, Бог дава това, което заслужаваме. Когато поднесох букет здравец на Голгота под разпятието на Господя, аз вече не знаех за какво да се моля. И това, което си спомням, помолих го да ми опрости волни и неволни греховете. Благодарих, че чрез неговата помощ стъпих в Йерусалим. Благодарих, че се изпълни и третото ми желание като християнка. Но най-вече се помолих да пази България. Качели синя преди години, когато тръгнах по Божия път, много беше по-силна любовта между човечеството, уважението, доверието помежду си. Обаче за голямо съжаление любовта изчезва между човечеството. С какво сте богата ви? Богат човек сте. Няма по-богат човек от мене. С какво? В България. Много прочетох преди да дойда тук. Искам от вас да чуя. Кое е вашето богатство? Пак повтарям. Няма по-богат човек в България от мен. По-богат с какво? Душата ми е богата. Душата ми е богата, изпълнена с вяра. Изпълнена с любов към Бога. Защото тази любов ме кара да прощавам. Над всяка хула. Много. Така както казвам, че няма по-богат от мене, така мога да кажа, че няма и по-хулен човек от мене. Но блажен е хуления в името на Бога. Нека да поговорим сега за